Време е да полашкаме тази кирка и да полашкаме малко дръве. Тук кашоните, бъчвите, диваните, всичко ще ви откинем. Как някой оставя голям поушен? Даже няма и капани. Къде е сезона? Мисля да мина от... Ето тук така. Как това ще ме взема? Малки поушенки, ай тук си е. Да ви изпия жлюп. Ай на здраве! О! Бам! Да бъди смърт! Каза той, рече отсече! И той печага от среща, директно го почваме с ракети. Айде! Долу, батка! Долу! Пада! И сега един мазен снайпер. Така, штрак! Сега, ще ви покажа една строго секретна тактика. Правим така, и така, и сега. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на Fortnite. Реших да разцъкам малко тази игра, тъй като тя получи един доста голям апдейт, който добави няколко доста интересни нови айтема, с които все още не съм си играл, но днес надявам да ги намерим и да разпукаем малко газинионите с тях. Част от нещата, които бяха добавени, може да видим ето тук. Това са Impulse Grenade, който, доколкото знам, когато бъде хвърлен по някой, го изстрелва във въздуха. Нещо, което трябва да направите с лайк бутона долу. Искам да слезете долу и да му хвърлите една импулсна граната, да хвърчат лайкове, да хвърчат камбанки, да хвърчат сабскрайби, ако все още не сте се абонирали. Освен това, имаме и един доста интересен нов парашют, който сега ще ви покажа. Но ако цъкнем тук на айтем шелповицата, може да видим ето това. Bear Force One. Това е най-брутален сладък парашют, който са добавили в играта някога. Просто някакъв балон мече. Това е супер яко. Но проблемът в случая е, че струва 1500 V-бакса, брат. Това са много пари. Това са 50 лева за един парашют, братко мой. Нека цъкнем едно соло сега и да видим какви нови неща са добавили в играта. Ето ни вече в автобуса и... Опа! Добре, телепортираме се. Видяхте ли, скачаха хора пред автобуса? Няма привлечена игра. Но между другото, нещо, което забелязах наскоро, е, че автобуса отпред има месомелачка. Това предполагаме, ако пуснем някой във въздуха, да го направим на каймица и директно отзаря в кюфтета в багажника. Но нека се хвърлим ето тук и да се насочим към Tilted Towers, моето любимо място в тази игра. Което често пъти се оказва доста кофти място за преземяване, тъй като ако някой вземе оръжие в същата сграда преди теб, ти ставаш на кюфтета и те качат обратно в автобуса да правят кюфтета, да те правят на скара. Но тук си харесах нещо лелаво на ето тази сграда с покривчето. О не, това е Sword Potion. Това означава, че нямаме оръжие. Добре, нямам идея как стана това. Ужулихме си лактите докато падаме надолу. Но тук има някакви неща и още от самото начало мога да видя, че самите работи, които са по земята, са променени. Преди изглеждаха по доста по-различен начин, когато... Всъщност, може да видите как изглеждаха те на записът от последният ми стрим, който е качен в канала ми. Тук в тази сграда има някакъв човек. Има Хорейшо. Вижте, кърти, мести, разследва. И нека отворим този чест набързо. И те са три на брой. Бой! Добре, нека дойдем тук така и да се скатаем малко, за да може да си сортираме работите набързо. Обичам шогунът ми. Шогун. Шотгънът ми да е на второ място в моят инвентар. Support айтемите, включително гранатите, да са на последните два. С това, нека изпием този полхенето тук така. И понеже искам тази импол граната, искам да бъда малко по-лесно сега, за да може да използваме. И с това я слагам на четвъртият си слот в инвентара. Но освен имплод гранатата или имплоз, не знам. Имплод беше май, нали? Нека видим. Нито едно отведе. Освен импулс гранатата, в играта добавиха нещо като стики бомб. Мисля, че се казва C4 или не знам. Може би е дори стики бомб в играта. Това е другата ни задача, да намерим именно ето този айтъм и да направим ляхо хахбар на някого. Но тук има ли някакво оръжие за мен? О, тук е лутвано, е, майко! Някой танцува! О-о! Някой се опитат да ни хване. Всъщност не знам дали точно нас, но искам да се кача тук на покрива. Уууу! Бум! Ява! Добре, не мисля, че това беше много добър юз на това нещо.
Този ни разпраса с минигъна и дори не може да си да спалнем. Станахме точно 50-ти. Борец 5-5-5-5 ни уби. What? Какъв е шансът? Какъв е шансът да ни убие борец 5-5-5-5? Не знам. Тежно. Добре, брат. Първата ни игра не мине много добре. Припардяха ни с минигъна, но това значи, че втората ще се правим по-добре. Надявам се. Но също така, след първият ми лайвстрим на тази игра, много хора ме питаха за скинът ми. Какъв е моят скин, как се казва и така нататък. Та сега ще ви покажа. Скинът, който използвам, е Recon Scout, както може да видим ето тук. Това е много брутален скин. Много наподобява един от дефолт скиновете, но именно това ми харесва в него. Колко сътъл е. А кирката, която използвам, се казва Shomp Junior. Виждате, това е харпун с набучена акула на него. Ако сте някой от Greenpeace, спокойно, това е гумена акула, нищо, че джигълва така, съвърно истинска. И тук, разбира се, имаме AC/DC кирката, която е брутална и смятам да използвам в следващата игра. И вече сме в автобуса за кюфтета. Сега, нека видим къде може да скочим тази игра. Да, може да направим едно мойсти. Да, също с нека направим едно мойсти. Скочим ето тук в блатото. Да бъдем малко блатни хикиморки тази игра. Надявам се, че тук ще успеем да намерим някой от тези айтами. Въпреки, че ще е яко, ако вземем C4 експлозива, примерно, или така наречената стики бомба и я хвърлим в Tilted Towers. Представете ли си, може да съборим цяла сграда, да направим Аллаху Акбар. Виждам първите ни честове. Мисля, скочен на ето този, защото е малко по-висок и малко по-труден за лутване първо. И успяхме да си вземем една Сварпенион полушенка. И това левалото SMG. Между другото, една от новите промени в играта е, че махнаха моето любимо оръжие. Моето скрапапа. Не знам защо... Не знам защо точно го направиха. Но в момента на негово място добавиха ето това и е леко бъфнато променен самозвукът. Емката ми падна долу и сега, нека видим къде ще се падне зоната. 22 секунди до зона. Уоу, това е бая между другото. Може да се върнем метод там назад. Виждам, че има една къщурка, която също така може да лутнем. Но, освен това, ето там горе също имаме един камион, на който по принцип има чест. Ще отидем за да го лутнем. Но нека се разхождаме с емката, тъй като ако срещнем някого, да може да му щупим главата. Вземе тези патрондажи тук. И сме в зоната. Доста стабилно сме си в зоната, между другото. Нещо, което не очаквах. Особено когато параме тук, зоната по принцип е в другия край на мапа. И доста рядко се пара подобна зона. Вижте колко е красива тази игра, между другото. Много по-красива е от PUBG. Последните няколко пъти, когато цъках PUBG, я пусках на макс графики. И играта изобщо не изглеждаше красива. Мисля, че там оправиха перформанса, просто като намалиха резолюцията на някои текстури и така нататък. И направиха супер дженерик промени, които изобщо даже не оказаха влияние на кайтерите, с които играем. Но тук, чувам чест! Ей, да го чест! Мачка и тош чест, майка! То тук имаме още едно SMG. Явно вече са доста по-често срещани спрямо преди. Ще се заредим яко с бандажи. Слърпки и така нататък, за да може да се хилнем, ако се сбием с някого. И той, разбира се, ни оцели. Също така, има огромни промени по самото прицелване. Това човек ли е там? Не мисля, че беше човек. Беше просто беше някой храст. О, това е от тези къщи. От тези къщи също така имат мазета. И в тези мазета доста често има чест. Доста често има честове. Добре, интересно. Но в случая няма поне един няма бокс. Няма ли тук майки? Няма няма бокс. Изрудска пантъпа игра, тридате. Нека видим поне на горния етаж. Дали се крие нещо? О, бой. Загубих си времето. Ще дойдем сега да ви откинем тук кутиите. Тук кашоните, бъчвите, диваните. Всичко ще ви откинем. Изруди. Между другото сме малко зле с ресурсите, така че е време да полашкаме тази кирка и да полашкаме малко дърве. Все още не съм засякал никой между другото в тази част на мапа. Ще проверя онези части от среща. Тъй като не мисля, че някой се е хвърлил на слампа. Да, наистина не мисля, че има хора на слампа. Зоната идва, но имаме близо 3 минути, докато тя ни засегне, така че... Мисля, че ще сме напълно окей. О, там виждам нещо синьо. Виждам нещо синьо, брат. А може ли да е импулс граната? Тук имаме... Какво е това?
трябва да е това. Това трябва да е скрапа па. Между другото, много по-трудно се различават айтемите спрямо преди. О, тук някой е играл. Тук някой е лутвал. Това беше отворена кутия. Или по-точно лутнато нещо там. Дали някой му е взел патроните. Това исках да кажа. Може би тези хора, да, тук определено е много хора. Как не успея да забележа това нещо, нямам никаква идея. Но това мисля, че е помпа. О да, ако е помпа, това е много добро откритие. Да, определено е помпа. Що има червено, значи е помпа. О да, имаме синия помпия, майка, 18 патрона. Нека се преместим така, да си организираме малко инвентара. И вече сме готови за битки. Не ми прилича на лутено, изобщо. Капа-капа, но съмнявам тук вече да има хора, предполагам те са се преместили някъде. Но тук вътре свети нещо синьо, това да не би да е голям поушен. Нека видим дали е така. О да, това е голям поушен. Какво по дяволите смисъл, как някой оставя голям поушен? Даже няма и капани. Добре, поне ще си имаме малко щитникс, е така, мисля да изпия и слърпката за... Още малко допълнителен щит. О, вижте какви боеве се водили тук. Някой е лашкал тези стени. Остава 13 секунди, докато зоната се затвори. Нека и чакаме да видим къде ще се падне следващата. И след това може да тръгнем директно към нея. Къде си зона? Окей, на фатал. Добре, интересна зона. Мисля да мина от... Ето тук така. Как това ще ме взе? Как това ми взе? Кръв. Няма абсолютно никаква идея. Лошо, много лошо. Това тук за сега не е прилича на лутвано. Но ще разберем ако тази врата тук е отварена. Не прилича на лутвано и то изобщо. О не, лутвано е. Добре, как ти да е, лутвано е гадно изрудско място. Тази бензиностанция там дали е лутвана? Защото мога да рискувам малка част от кръвта си, за да отидем и да проучим. Да, определено е лутвано. Вратите са отворени и така нататък. Без това имаме супер много бандажи, така че може да рискуваме в някакви подобни ситуации. Ой! Може дори да се променили леко fall damage, защото имам чувство, че падам доста по-бързо спрямо преди. Но тук има някакви работи вътре, братко мой. Добре, рискуваме си кръвта. Ще лутнем малко патрондажи, може да се кажат изключително важни. Не мисля, че има... О, има чест! Нека лутнем този чест. Още бандаж. Добре, инвестираме в бандажи, да проходим нашите бандажи. Хареса ми това. Найс тактикс, бро. Но в момента трябва да се насочим към зоната, тъй като остава някъде към минута. Тя не е точно близо. Е, освен това не искам да съм от последните хора, които бягат от зоната, тъй като по този начин биваме притиснати, честно казано, и ако някой чака хора от зоната, ставаме изключително лесна жертва. Кво е това, бе? О, синя емка! Взимам веднага. Та, някой просто си остава си немка. Аз съм сигурен, че тук са минали хора, което значи, те или са били с хубав скар, или просто не са видели емката. Имам чувство, че тази бомба ще е изключително полезна на самия финал, когато хората са се билднали в разни кубета. Просто може да им хвърлям една така импулс бомбица и те да излетят със силно положение. Или примерно някой, ако се крие е там на едно такова, му мятаме в криката и хвърчи. И да, не трябва да използваме тези новите айтеми в сгради, както направих първата игра. Добре. Пръснахме го ето този. Намерихме си и снайперион, дон снайперион. Ура. Някой по нас стреля, мисля. Not today, boy! Not today! Имаме си меткитовица, която в момента мисля да грабна. Автоматичен снайпер, разни такива неща, които няма са ми много полезни. Но сигурно си взимам метките, той ще ни е адски полезен в някои ситуации. И вече си имаме снайпер. В момента обаче трябва да внимаваме с снайперистите в тези кубета, тъй като може да имаме доста проблеми с тях. Имаме два метките, мисля да използвам единия още от сега. И зоната се пада. Много интересно място. Ако се прехвърлям от другия бряг, ще може да стреляме хората, които... Мисля си, че той беше по-високия бряг, не знам. Може да се получат интересни плейове, но нека скочим тук вътре и да видим какво има.
Симбърст. Мамка, дражда преди тази ситуация. Гарен Сники Муазан. Тютът може да се шива, този път скача метото на Shifty Shafts. Ето го прекрасното Shifty, вече може да го видим. То се намира точно пред нас. Нека директно да се изхвъргаме след 3, 2, 1. Силно положение. Освен това на разни места в мапа са добавили ето тези шрайнове. Както може да видим отсреща има някакъв шрайн. Някакъв червен храм, който после ще разгледаме, да видим какво има. Но целта ми сега тук е да падна на оръжие. Не на медкит! Това беше голяма грешка. Пистолет? Не, искам автоматично. Уууу! Чакай, изобщо не му провървя. Директно 170 в главата. Между другото, помпите са още по-опнати от преди. Виждате какво става. 170 демедж. Като си има на предвид, че дори не го отрепах. В смисъл... Не, че не го отрепах. Но друго имах. Ето ти скрапапа, изроде! О, той ни дропна бай работи между другото. Вууу, това са много работи. Добре, директно заменям пистолет с снайпер. Ще играем един медкит и тук така. Ще се пробвам да се скрия някъде. Тук и така да си увин с една медкитовица. Помпата няма да ми трябва, съответно ще взема AR на нейно място. Между другото, медките се чувам много повече от преди. Когато някой се медкитва, имам много повече звуци, много по-силен звук изобщо. Та, в момента инвентара ми е доста добре подреден, не мога да се оплача. Имам пречески всяко едно оръжие, което ми трябва. Единствено трябва да внимаваме за други хора, тъй като не видях къде и колко хора падат на това Shifty. Но, мисля, че сме окей за сега. Тук долу има ли някой? Хало? Тема нещо. Това какво трябва да е? Помпей! Добре, ми ще вземем патроните на този Помпей. И... мисля, че лутнахме почти всичко тук. А не, тук има малко дръве, малко такива ресурси, ще ни трябват със сигурност. Но от към оръжия, мисля, че всичко е лутнато. Любимото ми! Мини полшинки, нека ги вземем сега. О, тук има чест. Чест Никс. Моля да се пусни ми нещо хубаво, брат. О, прекрасен чест Никс. В момента пълен щит, снайпер, помпа, изобщо всичко, което не трябва. Имам всичко, дет ми трябва положението. Дори мисля да екипирам емката. О, зелена емка. Да, ще екипирам емката на попреден бар. Защото тя ми е мейн оръжието, следвана от помпа. И в крайна случай, ако не успея да убия някой с помпата, директно варя SMG. И разбира се, го оставя на малко, директно варя SMG и го довършам. От тук има малко патронки. Това там среща лутното ли? Не, и то не е лутното. Цялото Shifty не е лутното. Нека дойдем на ето тези къщи да видим дали тук ще ни се усмихне късмета. Трябва да има поне два честа. Ето тук един и после на къщата още един. Кинем покрива, оставате без покрив. Е, бандажи. Бандажи, ще ги вземем тези бандажи. Те са изключително... Ох, мале! Кога се учи тук? Ех! Добре. Гадни гуми, изрози. И... ето го шрайна от среща. Склежда много интересно, нека скаутнем. Има честна шрайна. Сериозно. О, шрайновице. Шрайновице, майк. Капани има ли тук трапани? Ех, този чест. Някак да го лутнем просто сега. И другия трябва да е на покрива. Добре, нека лутнем и този на покрива. Отново имаме скрапапа. Не мисля да го използвам за сега. Някой се стреля от там отгоре. Някой се бие, някой се приплесква, но мисля да си вляза първо в зоната. Още един? Още един чест на шрайна! Три честа на този шрайн, какво се случва, бе, батка? Леле. Това е много, много добро място за падане по принцип. Три честа. Леле, мале. Някой да тича там в далечината? Не мисля, че има хора, които тичат. Но има ли други шрайнове? Ми е въпросът в момента. Има други шрайнове на мапа. Това са супер яки места за падане. Що има три честа? Това е very, very nice. О, там някой строи...
Не, скри се зад планината, иначе тя да го снайпирам. Но нека лутнем този чест и да започнем да се бием срещу с хора. Тъй като имаме доста стабилен гир в момента. Трапапа. Така да отворим този чест. Още малки повишени. Не мисля да ги взимам за сега. Ой! Ой! Къде е следващата зона? На Саути някъде. На Рител всъщност. Интересна зона, интересна зона. Там среща има ли хора? О да, някой си мърда газегата там. Виждате ли го? Това човек ли? Мисля, че е човек. Но нека се доближи малко. Тук също така трябва да имаме някой, който си катери. Виждаме му даже постройките. Това е онзи, който преди малко казах, че ще снайперирам. Почти съм убеден, че е той. Ооо, сега ще се бием с някого. Няма да баду. Бум. Той ни взе много демидж между другото. Хвърлям директно бърста за това. И мисля да патна един медкит след малко. Уф, син бърст. Добре, игра. Що ми искаш? Що ми искаш да играеш с такива неща? Ще играеш с такива неща. Гадна игра. Но, много кофти. То си изхака това нещо, което не трябваше да изхаква още от сега. Ще си вземем мини полшените, ще ги изпием всъщност. Връщам се за бандажите, тъй като те ще ни трябваше от зоната, не е съвсем близо. И продължаваме напред. Малки полшинки, ай тук си е, да ви изпия. Жлюп! Ай на здраве! Ай на здраве! Най-ексовица да ударим. Те малките шилтери онета. И сега. Колко наброй са бандажите е големият въпрос. Моля се не бъдете пет. Един бандаж! Рефънд! Искам рефънд! Там срещна някой секретари. Между другото, защо имам само 2 кила? Как имам само 2 кила? Този да не би да се сплодна сам. Не, няма как практически да се е сплоднал, само защото аз му набих 102 демидж с помпата. Или наистина, представете ли да се е самоубил? Със сигурност му е станал много тъп. Но в момента не искам някой нас да ни самоубие, особено тези постройки тук. Изглеждат ме много шейди. В момента сме на половината зона, надявам се да може да избягаме до там. Бам! Да бъди смърт! Каза той. Рече отсече с снайпера. А не, играта ми фризна. Това не е добре! Не! Изобщо не е добре! Бързо! Оправи се игра! Леле! Леле, някой ни оцели! Мале, леле, леле, мале, леле! Кой откъде ни оцели? Нямам идея. Май имам подозрения. Мисля, че от онази къща там. Нека сберем лута от тук. Къде е лутовицата? Яба даба ду. Тук има мини арбанайс и разни работи. Взимаме мини арбанайсите. Това изобщо... Не! Стига на снайпера! Изроди ме! Оставяме да се накема на тази игра. Толкова добре тръгнахме. И сме само на 60 хелт в момента. А, ако не беше фризнал играта, он си стяга го снайперном. Моля. Всеки тъй каза, значи. Но тук сега ще се катаем. Не, всъщност няма да се катаваме. Искам да вляза малко по-напред в зоната, но се чуя дали да не изчакам ето тази. Да видим къде ще се падне следващата зона. С арбанаси в ръки сме, чуваме изстрели от... Нортис някъде? 345 най-вече. Яба! Някой ни разбра. Местоположението между другото. Някой наистина разбра къде се намираме. Как сме в зоната. Следващата зона е в рителката. Което значи, че... Ще е добре ако фланкнем от тук някъде така. Штрак, трак, трак. Да бъдем сники. Да бъдем екстра сники, майка. Нямам идея откъде дойдоха всичките тези гранати пре малко между другото. Но стана лудница. Ех, майко. Имаме твърде много експлозиви. Нещо, което никой никога не е казал. Особено в Fortnite. С малко ще направим един Бейрут. Кой стреля? Не разбрах кой къде стреля. С
Сега ще му влезем с помпето. Бум! Бум! Гърми! Ха-ха! Ето така се прави, деца! О, не, играта ми фризна отново, това не е... Не, това изобщо не е добре. Уу, този път поне беше за кратко. Между другото, трябва да ресирам това с фризването, защото е най-гадното нещо в тази игра. Но вижте колко лут имаме тук и сме в топ 10 вече. Който ни поставя в доста силна позиция за победа. То откъде се вземе? Е, баси! Ме оставиха на мира, значи, гадни изроди. Но след малко ще сменям бърста за този си кар. Имаме ли лава помпа, освен това имаме много граници, такива неща. Изобщо силно представяне беше това. В момента тактиката с помпата е... О, имаме миниган даже. Еее, бой. Нямам на какво да го... на място на какво да го взема между другото. Имам всичко, където ми трябва преди мъч. Затова не искам да си товаря инвентаря с излишни работи. Минигана просто проблема му е, че супер бавно се развърта. И докато се развърти, някой може да не тегля такива глави с помпата, както аз направих преди малко. И ни стъжнява живота. Но имаме супер много материали за билдване. Мисля да се вмъкне някъде. Ето тук наблизо. От тази страна на зоната. Дроп срещу нас. И е тежка дроповица, батка. И най-кофтито в момента е, че не знам къде се намират хората. Чувам един от снайпер от 105. Който стреля някъде на 120. Не, в момента стреля на другата посока. Но като цяло искам да си билдна база някъде. Нека влезем и така плахо в зоната, много плахо. И да видим къде ще се падне следващата. Кой при нас тук е директно си билдваме база и ще снайпираме наляво и надясно. Близо до нас е всъщност. Добре, някой го снайпираха, ето там. Това не подсказва, че в тази посока има снайпер. Дали ще накараме някой да лети? Аз мисля да накарам някой да лети. Е така, ще го накараме да лети. Изрут скапан. Ще спием с тази поушенка и след това си взимаме по-динанатите. Стане ни само едничка. Една единствена гранатка. Трябва да сме много внимателни с нея. И другото, с което трябва да сме внимателни, е хората и кой къде се намира. Тук има някакви муниции и разни работи. Имаме 40 ракети! 40 ракети! Безкрайни тухли, безкрайно дърво. Добре. Добре. Смисъл, what? Имаме full shield. Изобщо в момента сме в много добра позиция. Намираме се в изключително добра позиция. Ще чакам зоната да тръгне. Искам да видя малко движение на мапа. За да мога да разбера къде ще е добра идея да си направим база. В момента най-вече ме е страх от снайпериращи храсти. Оп! Станахме 4-ма. Битките се водят на Норт-Уест някъде. Ще минем ето тук. Бавната част на зоната. Освен това сме защитени от повече страни тук. Но идеята е винаги да изчакаме някой така да се... да си покаже позицията, както той направи с дървото. Това му беше неговата грешка. И в такъв случай просто отиваме, влизаме бомби, вкараме малко хаос и след това помпей директно. Бие малко главици. Но помпите в момента са адски опнати. Просто няма какво друго да се каже по този въпрос. Помпите са зловещо опнати. Не виждам движение за сега между другото.
Искам да видя следващата зона къде ще е. Аха, видях къде имаме човек. Ако зоната се падне тук, директно получаме с ракети. Ще всяваме хаос. Зоната е в центъра на рителката. Зоната тръгна, видяхме онзи къде се билдна. Трябва много бърз да влезем в зона. И е тук сега започваме да билдваме с силно положение. И той печага от среща, директно го почваме с ракети. Харакири, маракири. Айде, долу батка, долу, пада. И за един мазен снайпер. Ха, штрак. Не, откинахме му нещо друго, но само не самия него. Сега ще ви покажа една строго секретна тактика. Правим ей така. Умри бе, изрод! Майко! Това беше много близо между другото. Така. Най-гадните моменти ми фризва, значи изрода. Та, вече сме ясни къде се намираме на всички останали. Малко тръгва зоната. Искам да понахвърлям малко пиратки на разни места между другото. Например, там. Добре, в момента се намираме в много така изгодна позиция. Следващия кръг е много тесен. Но наистина, наистина много, много тесен. Сега ще си редактираме малко, що инговицата е така. И сега. Тази къща чака да има поне двама човека. Ще започнем да ги тероризираме и така. Идеята е сами да не се самозримим. Този не влезе много гадно. Не, нямах време за действие. Не знам откъде си качи този. Беше много сники. И мечката победи. Да, всички са били под нас. Единия най-вероятно от една страна нашата победа, другия от другата. Та това са грешки, които просто не трябва да правим. Наистина очаквах и исках да спечелим тази игра. Но дами и господа, надявам се този епизод на Fortnite да ви е харесал. Ако е така, намачкайте този лайк бутон. Ако не сте се абонирали, се абонирайте, мачкайте те subscribe бутони и мачкайте те с нотификации. Също така може да ми напишете коментар дали искате още Fortnite из вас. Ще се видим следващия път за още скамази. Чао, чао!